Здравей, България продължава с рубриката на твоя страна и Георги Георгиев. Бум на измами при покупка и продажба на скъпи стоки в интернет. Това отчитат контролните органи. В жертви през последните седмици се превърнаха десетки българи, които търгуват с техника, висок клас, спортни стоки и дори луксозни коли през платформа за обяви, забележете. За механизма на схемата разказва Жоро Георгиев в рубриката на твоя страна. Добро утро! Най-често жертвите се атакуват през платформи за безплатни обяви, сайтове за продажби на коли и страници за запознанства. Измамниците се насочват предимно към луксозни или редки стоки, като лаптопи, фотографско оборудване, автомобили и велосипеди, селскостопанска техника и дори екзотични животни от редки видове. Мишени са както купувачи, така и продавачи, защото в крайна сметка остават с празни ръце. Всичко за схемата сега. Планински велосипед, висок клас на добра цена. Атрактивната оферта привлича Лъчезар Захариев, докато търси ново колело, с което да преодолява труднодостъпните маршрути. Обявата е публикувана в една от най-големите онлайн платформи за нови и употребявани велосипеди. Там Лъчезар се свързва с търговеца, според описанието в обявата, чешки гражданин. Там започнахме само да се разбираме има ли го налично колелото, каква е цената, за която искате да го продадете, доставката колко ще бъде. Договарят се за цена на велосипеда от 2300 евро и още 75 евро за доставка. За да пристигне колелото в България, търговецът предлага услугите на фирма, която да направи доставката. Скоро по имейл с Лъчезар се свързва посредникът, голям онлайн магазин за спортни стоки. Той изпраща и инструкциите за получаване на доставката. Очакваше се, че в момента, в който пристигне колелото, аз потвърждавам или не потвърждавам дали колелото е това, което съм очаквал. Ако е така, парите вече се отпускат към сметката на продавача. Комуникацията за доставката се води на английски език. Според указанията, парите, които Лъчезар преведе, ще бъдат изтеглени едва след като пратката бъде доставена. Казват ми, че колелото е получено при тях. Инспектирали се го, опаковали се го и това, което се очаква от мен сега е да платя на тях, за да може да се свърши изпращането на колелото. Превежда парите за планинския велосипед по сметка на частно лице в Люксембургска банка и започва да чака покупката. На определената дата ми се писа сутринта, че има забавяне поради COVID. На втория ден, след като мина това забавяне, не получих никакъв имейл, колело няма и следа от такова. Така Лъчезар разбира, че е измамен. Подобни сигнали от потребители, останали с празни ръце след поръчка на скъпи стоки, пристигат все по-често до контролните органи. В Европейски потребителски център периодично получаваме подобни сигнали. Последните дни те се засилват осезаемо. Продавачите изпращат договори или доказателства, които са под формата на документи. И така потребителите смятат, че всичко е законно. Пътят на измамната сделка в повечето случаи започва от сайтовете за безплатни обяви. Сред потърпевшите има и купувачи на автомобили. Потребителите си купуват кола, харесват я в интернет и плащат една голяма сума, която най-често става се превежда през банков превод или през други системи за плащане, които не могат да бъдат проследими и трудно е след това да се докаже кой точно е получил парите. Схемата е добре позната и на специалистите по информационна сигурност, но измамниците стават все по-изобретателни, разкрива киберекспертът Спас Иванов. Според него проблемите започват още в момента, в който комуникацията излезе извън платформите с обяви. Но когато обаче излезете в платформа, наречена месенджер, контрол върху съобщението върху тази платформа не упражнява никой. За да се създаде доверие, търговците вкарват в схемата и фирми или сайтове с добра репутация, които уж да посредничат при транспорта и доставката на скъпите стоки. Този посредник може да бъде куриерска фирма, която, да кажем, ще докара колата до България. Или дъщерно дружество, което да получи сумата вместо в държавата Хикс, в друга държава Игрек. Мишени на измамниците са не само купувачи, а и търговци в мрежата. Преди дни Борислав Даскалов публикува обява за продажба на лаптоп в една от платформите за безплатни обяви. Офертите за покупка не закъсняват. Още на другия ден по Viber с него се свързва потребител, който иска да купи стоката. Представя се за Раф Джеймс от Англия и пита за цената. Той каза, добре, окей, цената му устройва. Можете да ми изпратите лаптопа. За да докаже, че е превел парите, Раф изпраща в чата и платежно от английска банка. Трябва да дам кода, нали, от спедиторската фирма, където е изпратен продукт. И вече оттам той ще го предостави на банката и следователно банката ще отключи парите, които са спряни от неговата сметка и ще ги пусне към моята сметка. На първо четене, ако някой човек, където не се занимава, нали, с компютри, никой няма с усъмни.
Въпреки това Борислав се усъмнява. Погледнах номера на Вайбера, провери го от Нигерия. Ми някакъв нигериец в Англия, какво да прави там, измами? Това е абсурд. Но продължава комуникацията с Раф, като му изпраща фалшиви имена, на които да издаде фактурата. Бе ми се стори много нелепо и му дадах фалшиви данни. И на платежното, ушким от банката, ми се изпрати името, което, нали, е малко цинично, искам да го казвам. Хакерите внимателно проучват мишените си, а атаките са насочени към максимален брой потребители, разкрива киберекспертът Спас Иванов. За да получат легитимност, измамниците се представят за европейски граждани. Често се използват и крадени или несъществуващи европейски телефонни номера. Крайният резултат обикновено е, че хората се разделят с стоката, която са изпратили, т.е. тя някъде потъва в небитието. Тъй като отива по всяка вероятност или до междинен офис, който се взима от конкретни извършители, от така нареченото муле. Или пък пристига до крайния получател, той си я прибира и никой не продавача не получава пари или обратното. Сигнали с подобни сюжети все по-често се изпращат и до големите платформи за безплатни обяви. Оттам проверяват всеки докладван потребител, а измамниците се вкарват в черен списък. Тези потребители биват блокирани или пък ако нарушението не е много тежко, им се оставя бележка в профила за следващ път. Достигането до реалните измамници обаче става почти невъзможно. Закон в тези ситуации също не ни пази, разказва експертът по онлайн търговия Никола Илчев. В момента, в който бъде изнесена комуникацията в друг канал, дали ще е чат, дали ще е имейл, тук вече не говорим за електронна търговия през тази платформа. Тук вече говорим за някакви лични взаимоотношения между хората и по никакъв начин закон не е защитен продавача. Нашият съвет в подобни случаи да се насочат към полиция или към други компетентни органи. През последните седмици в платформите за обяви се докладват и опити за нов тип измама. При нея на жертвите се изпраща линк към страница, която наподобява техния сайт, където да се осъществи плащането. Създава се домейн, който е с подобно име на нашата платформа, където вече биде изисквано от нашите потребители да въвеждат лични данни или пък банковите си карти. И това е гарантиран опит за измама, така че ние подобна услуга не предлагаме. При този тип схеми жертвите остават не само без парите за конкретната стока, но и поставят под риск данните за себе си и банковата си карта, предупреждават експертите. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Жоро, благодарим ти.